доста хора са стари. Днес ще ви покажа моите 5 любими ютубъри. Така, първи ютубър е Павел Колев. Абонирайте се за канала му и Павел Колев цака. Вижте колко е доната. Втория ми любим ютубър този човек. Сигурно доста вече знаят кой е Емил Конрад. Невероятни видеа качва, да ви кажа. Третият вид е Чоко Парляка. Чоко Парляка. Това е неговия канал. Абонирайте се за неговия канал. И последния ютубър. Доста добър TikTok. Сигурно вече доста пичове вече го знаят. Невероятен блогър. Да, това беше за клипът. Дано да ви е харесал. Чакайте, имам и един мой приятел. Канала ми. Ето. Това е един мой приятел. Казва се Борис. Борис му се казва канала. Абонирайте се между друго за неговия канал. Много е готин. И той снима с Мобизен. Хора, това ще бъде за видеото. Да ми е харесало и почетата нагоре.